Book 2. 14. 14. Цветовете. Цветовете. Снегът е бял. Снегът е бял. Слънцето е жълто. Слънцето е жълто. Портокалът е оранжев. Портокалът е оранжев. Черешата е червена. Черешата е червена. Небето е синьо. Небето е синьо. Тревата е зелена. Тревата е зелена. Пръста е кафява. Пръста е кафява. Облакът е сив. Облакът е сив. Автомобилните гуми са черни. Автомобилните гуми са черни. Какъв цвят е снегът? Бял. Какъв цвят е снегът? Бял. Какъв цвят е слънцето? Жълт. Какъв цвят е слънцето? Жълт. Какъв цвят е портокалът? Оранжев. Какъв цвят е портокалът? Оранжев. Какъв цвят е черешата? Червен. Какъв цвят е черешата? Червен. Какъв цвят е небето? Син. Какъв цвят е небето? Син. Какъв цвят е тревата? Зелен. Какъв цвят е тревата? Зелен. Какъв цвят е пръста? Кафяв. Какъв цвят е пръста? Кафяв. Какъв цвят е облакът? Сив. Какъв цвят е облакът? Сив. Какъв цвят са гумите? Черен. Какъв цвят са гумите? Черен.